Тутевата къща отразява етапите в развитието на жилищната архитектура в Панагюрище. Къщата е строена на 3 етапа. Най-ранният от които е талпено жилище, характерно за 17 век. След опожаряването му при кърджалийските нападения в края на 18 и началото на 19 век, оцелялата част е преизградена като паянтова конструкция с дървен плет, измазан с глина. Третият етап от строежа е появата на втория етаж върху северната стая с представителни функции. В този си вид и след реставрация къщата съществува и до днес. Изографисана е през 1875 година от панагюреца Иван Марков Гълъбов. Иван Тутев е от стар войногански род. Той е раждан в Пирдоп, но идва тук в Панагюрище, за да се засели, да живее, да създаде свое семейство. Защото по това време Панагюрище, т.е. времето на Възраждането, 19 век, е едно от най-добре развитите в икономическо отношение селища. Занимава се с занаятчийство, производството на аби, шаяк, чорапи. Освен това, той търгува тези всичките продукти, които произвежда. Той търгува в пазарите на Османската империя, пътува и до Цариград и успява да се замогне достатъчно, за да създаде вече свой дом и свое семейство. В съдбовните дни на април 1876 година Иван Тутев предоставя къщата си за дейността на революционния комитет. След идването на Георги Бенковски и Панайот Волов в Панагюрище и възстановяването на революционния комитет, който прераства в приготовителен комитет, започва една бурна подготовка на бъдещото въстание в Панагюрище. Иван Тутев не стои в страни от тези дейности. Той също се включва в подготовката за бъдещото въстание, като предоставя своята къща за едно от местата, в което може да бъде ползвано от революционния комитет и от бъдещите въстанници. Затова и тук на 19 април в Тутевата къща се преместват членовете на военната комисия. Тук идват писарите и секретарите на военната комисия Тома Георгиев, Тодор Белопитов и тук преписват въззванието към българския народ. Домът заема особено място в хода на въстанието, защото тук на 20 април 1876 година апостолите получават кървавото писмо и обявяват въстанието. На 20 април, денят в който е обявено априлското въстание в Панагюрище, тук в Тутевата къща се намират апостолите Панайот Волов, Георги Бенковски, Захари Стоянов, Георги Икономов. Също така тук идват членовете на Панагюрския революционен комитет и след получаването на кървавото писмо, прочетено в двора на Тутевата къща, въстанието в Панагюрище е обявено. Това е един сюблимен момент. Всеки в този момент има своята позиция и своето място. Но този, който изиграва решаваща роля, това е поведението на Георги Бенковски. Бенковски е този, който поема отговорността върху своите плещи и изиграва историческата си роля. Апостолите, членовете на военната комисия и панагюрските комитетски дейци излизат от Тутевата къща с възгласи за бунт срещу тиранията. Развяват знамето на Карловския революционен комитет, прототип за знамето на Райна Попгеоргиева. Панагюрци се сражават на околоградските укрепления и с кръвта си доказват, че са достойни за тази толкова жадувана свобода. Сред защитниците на Панагюрище е и Иван Тутев, който се сражава също геройски. Но на 30 април Хафъз Паша с редовна войска и башибозук превзема Панагюрище. Иван Тутев е заловен и отведен в турски затвор. След като е освободен по силата на амнистията, дадена от султана през лятото на 1876 година, той се завръща тук в родния си дом, в Панагюрище, продължава да се занимава с занаятчийство и с малка търговия. Умира през 1897 година. 50 години по-късно, през 1947 година, неговите наследници даряват къщата за музей на град Панагюрище. Thank you.